Опа, така, здравейте. Да си изпием срещното кафе и да обясня как направих $145 за по-малко от минута. Тук ще кача снимки да видите първо доказателството. Говоря от цяла седмица как злато ще ни 5000, злато ще ни 5000. Даже тук съм снимал клип в понеделник, обаче клипа не се получи добре, не съм го качвал. Буквално там казах, че златото както върви ще стигне 5К, пак то беше доста далеко от 5К в понеделник. Стигна 5К златото понеделник сутринта. В 1 часа отворихме с гап. Аз съм написал, даже тук ще кача снимки от коментар под пост на един човек под клипа му. Аз съм написал, златото ще отвори с гап до 5 и ще сквизне до 5100. Буквално начертах нещата как ще станат. В момента златото е на 5100, е сквизнало. И в момента стои между 5100, 5110 и се чуди, нали, какво да прави. Аз вече очаквам корекция, вече не гледам за бай, вече ми писна да гледам за бай. Трябва да се направи някаква корекция, за да се стабилизират малко пазарите и всичките тези неща. Първо да почнем оттам. Да направиш $145 за по-малко от минута. Аз това чувство мога да... Само един трейдър може да ме разбере. Значи в момента стоя пия с кафето в понеделник, аз вече съм направил $145. Това... как да ви го обясня? Просто не трябва да отивате да работите правилно. Той са, ако ги тръгнем да ги делим на ден пари в България, той са 2-3 дена работа. Може и 4. Това е нещо много интересно, което още има хора, които си мислят, че това е комар, това е хазарт. Сега ще кажа, ще има хора, които са казали, нали, това е голяма глупост, как ще оставиш позиция в петък вечер, нали, до понеделник, това може да стане всичко. Какво може да стане, бе, приятел? Добре, върни шибаната графика, върни 10 месеца назад. Виж как абсолютно всеки понеделник отваряме с гап нагоре. Влез в сделка петък, рискувай, какво ще загубиш? Аз бях, нали, бях се опарил миналата седмица заради слипча $200, нали, което пак не е нормално. Писал съм на сапорти, на работи, там ще се преразгледа случая, нали. Сега и да ни преразгледат случая, аз съм в плюс $200. Аз $145, извинявам се. $50 загуба, опарил съм се, вече имам едно на ум за тези гапове. Буквално, ето, това е чистия пример, че ви се учите всеки един ден. Сега в момента, пак така, стоя, пия с кафенцето, гледам пазара, наблюдавам, седя, чакам, защото аз съм направил $145. Аз вече за деня може на 1500 акаунт по моята поредица, която е, на $1500 акаунт, $145 може да се направи сметка колко е. А когато можех, нали, да стоя до 500 да направя $500, обаче не стоях, аз знаех, че ще стане. Просто вие не може да разберете, когато търгувате с истински пари. Първото, което е, не съм от 10 години търговец. Не съм видял и, нали, всичко на пазара, не съм го усетил, не съм го такова още. Нали. Имам опит, обаче не мога да се сравнявам с 10 годишен трейдър. Аз в момента единственото нещо, което мога да направя, да се прибера с сигурната печалба в джоба и да наблюдавам пазара. Нали, добре, стигнал е до 500, както съм казал. Можех да направя $300 повече, ама трябва да сме наистина благодарни, че съм на всичко, което се направи. $145 се направя. Бам! Влизат ти в джоба $145, бе, брато. Нали, не живееш в Нью Йорк, нали, да са малко парите за деня. Живееш в България. $145 са напълно нормална цена. Идеята ми е на $1500 да ги превърна в $5000. Имам поредица, качваме тук в шортс, качваме в моят инстаграм, в моят тикток, може да следите там как превършвам $1500 в $5000. Вече сме на $1887, нещо такова. Близо $1900, това са $400. Това е една четвърт почти от акаунта ми. За 4 дена. Осъзнавате ли колко е сериозно това нещо? Ние сме на малък акаунт, ами представете си, ако имате тези знания, тези умения, този риск, който поемам, нали,
да мога да го поема и на голям акаунт. Това какво прави? Това може да направи 100к, може да ми направи 25 000, ако съм с 100 000 долара акаунт, да кажем. 100к е една четвърт, 25 000. Добре да направиш 25 000, примерно за 4 дена. Кой бизнес ще го направи? Как ще го направи? Няма такъв. Пак ви казвам, за риск и за такива работи не искам да ми пишете. Аз поемам моя риск, аз търгувам на пазарите. Нали, аз без риск няма да стигна до никъде. Аз съм на такъв принцип. Не съм финансов съветник, не мога да ви казвам абсолютно нищо. Аз ви казвам аз как правя. Аз бих ги рискувал. Аз не рискувам като вляза с повече марджин, нали, в сделка, не рискувам. Ако съм влязал с 1000 марджин, не рискувам 1000 долара. Аз рискувам 50 долара с 100%. Аз не мога да разбера. Нали, той, че има един заучен тук изречения, фрази с колко трябва да и колко е въздух, колко не е въздух. Нали? Аз ги разбирам тези работи. Просто, когато търгувате с такъв малък акаунт и искате да направите нещо от малък акаунт, вие без риск няма да направите нищо. Тъй да ви го обясня. Аз съм човек, който рискува. Като се опаря, мисля какво да направя, как да го оправя, разбирам си грешката и не повтарям същата грешка. Като се опарям един път, като ми вземе 500 долара, както се опарих сега за тези 200 долара, като се опаря един път, ще знам вече как да постъпя и да се върна в играта. Върнах се в играта с този слипич, който беше. Защото реално акаунта беше повече от 1500 долара, беше 1700 на мазара. Този слипич, който се случи, аз се изпатих. Така че бъдете благодарни и съм, нали, ще направя всичко да помогна на хората да се научат как да търгуват, защото това чувство, което е да направиш 145 долара за една минута, не мога да го опиша. Брутално, нали, правил съм повече, правил съм по-малко. Просто исках да обясня, че този клип е с цел да кажа, че просто да покажа, че съм бил прав. И тук пак ще кача работи за къде съм написал, че злато ще направи 5к, ще скуизни до 500, ще покажа трейда ми, ще покажа къде съм влязал, къде съм излязал, колко ще е вървял нагоре след като съм излязал. И това е. Благодаря за вниманието и ще се опитам да качвам повече. Ако искате да ме гледате повече, гледайте в TikTok, в Instagram. Пиша се Христов Трейдс по същия начин. Просто там съм по-редоен, понеже тук за да запиша клипа е малко по-бавно и сложно. Окей, чао.